Добро утро! Денят започва в неделя, днес е 22 декември. Съвсем близо сме до коледните празници. Естествено, че с най-голямо нетърпение коледните празници очакват децата. Когато обаче при тях дойде дядо Коледа и който е фотограф, тогава нещата стават много приятни и незабравими с много емоции, защото остава направеното запечатано на фото снимка за цял живот с много емоция. Вижте каква! Jingle bell, jingle bell, jingle all way. Почнах любителски, исках просто да запечатам всички моменти с нея и в последствие започнах да снимам приятели и от 2 години клиенти. И така просто постепенно се запалих, започнах да чета информация. Децата по принцип са толкова приятни за игра, за компания. Някак си са много естествени пред камерата и всъщност предизвикателството е да ги накараш да се отпуснат, да се разиграят, което не е трудно в момента покрай всички, нали, коледни настроения. По-трудно е, ако е по-малко детенцето и е свикнало много близо до майка си, новата обстановка, но пак, нали, измисляме някакви такива, крие се майката зад мене, играчки любими си носи, за да може, нали, да си станат нещата като на игра. Истината е, че е изключително трудно да се прави детска фотосесия. Трябва да си голям професионалист, много усмихнат и много спокоен, защото не става от веднъж, но пък когато станат снимките, наистина е трудно. Търпение и от фотографии, от самите модели, защото нищо не става с нерви и набързо. Хубавите стават бавно. Обичаш ли да се снимаш? Обичам! Коя ти е любимата твоя снимка? Той ме е рада! Една хубава снимка, това е един безценен спомен за цял живот и за следващите поколения. Нещата, с които всеки човек разполага в къщи, не могат да технически, нали, да направят същата снимка, която биха могли с професионален апарат и осветление. Така че добре да имат и от двете. Много спомени в къщи с любителска камера, с телефон, с каквото имат. И няколко портрета, които, нали, да бъдат така кристално ясни, чисти, с искрено така изражение. И в края на фотосесията, когато преглеждаме заедно с родителите снимките, е много приятно как изведнъж аз виждам нещо, което го подминам и те казват: о, много хубаво, че сте ловили точно тази физиономия. Той много обича, нали, точно така да поглежда. Нали, да се изплезва или нещо друго. Както току-що разбрахте, няма как да не е иначе. Коледното настроение започна в нашото студио само няколко дни преди 25-ти. Разбира се, че това е празника, който ни събира и ни радва толкова много. Видяхте колко хубаво изглеждат дечицата, снимани от фотографката. Едно чудесно семейство ни е на гости, майка и дъщеря, Мартина Вачкова и Силвия Вачкова.